Здравейте! Иска да кажа няколко думи за това какво става в момента. Не в Америка, а за това какво става в България, от гледна точка на какво хората говорят за изборите. Щех да започна това с доста псовни, да ви кажа честно. Просто глупостите, идиощините, тъпотиите, които чувам и гледам по телевизията, във Фейсбук, от българи и не само разни хора, които слагат коментари, които са просто на някакво ниво извънземно, но и от хора, които са ушки манилизатори по телевизията, просто ме убиват. Искам да започна да псувам като някой, дето е на от агитката по време на мач на Левски ЦСКА, точно там по средата. Вижте, единственото нещо, което трябва да знаете, фактите са такива. Тръмп е загубил. Американците в момента над 73 милиона, уволниха Тръмп. Уволниха го. Затова, защото той не знае какво прави. Той е абсолютен идиот, лъжец, измамник, мафиоз. Каквото искате го кажете. Но той не е, никога е бил достоен човек да бъде президент в Америка, на Америка. Хората си гласуваха, повече хора гласуваха за него, той губи много здраво, републиканците се опитват и сега и преди да направят абсолютно всичко, включително и Тръмп, да откраднат тези избори. Републиканците и Тръмп се опитват да откраднат изборите, не Байден и демократите. Това са просто... Ако живеете тук и виждате какво става, ще знаете истината. И истината е такава, че Тръмп е лузър и не само, че ще бъде махнат от Белия дом, но много сериозно се очертава, че евентуално ще бъде съден и може да бъде да отиде в затвора. За това, което беше направил. За това, че има над 230 000 умрели. За това, че има 10 милиона в момента заразени от COVID в Америка. Вчера имахме пак нов рекорд от 130 000 човека с COVID. Вижте, това не е шега работа. И така, ако чуете някой, че говори глупости, кажете му да се спре. Поне мене съм учил. Ако аз нещо не знам, нищо не говоря. Стоя си и си мълча. Обаче, като чуя и видя, че някой говори глупости, идиотщини, и на мене просто кръвта започва да ми бъбва. Както е. От Калифорния съм Васко Младжов.